Намираме се в село Махалата, в Малешевската планина. Това е нашето родно място, където сме израснали, тук сме родени. И тук сме учили до четвърти клас, след това в игралище, в Сандански и във военното училище след това. Първият ми детски спомен на най-така ярък беше тук в къщата. Имах сестричка, Райна се казваше. Тя пееше много хубаво. И аз съм бил сигурно 3,5 към 3-3,5 години да съм бил. Тогава осветление почти нямаше. И тя използваше огнището, камината, седнала пред камината на едно столче, плете чорапче и пее. И тя беше много, много добричка и много умна. С това съм аз запомнил нея. Това е един от най-ярките ми спомени. Баща ни често го мобилизираха, ходеше по обществени работи, после като запас за... И майка оставаше сама да работи и да гледа и децата. Цял ден, от сутрин до вечер е работила и вечер не е спала. Като легне да спи, почва да охка от умора през деня, който е вършила. Аз изхождам от труда на майка ни, нашата майка. Просто като си спомняме сега, не може да си представим как е издържала 6-7 деца, да върши и полската работа, и домашната работа, и децата да гледаш в такива дни, когато си сам. Баща не остава малък сирак и израства под грижите на сестра си, Елена, и на по-големите му двама братя. Единият Георги, дето е загинал в Първата световна война в град Ниш, и другия Дамян, с който ги свързва вече общия им живот в селото и в работа, и в стока, навсякъде си помагали взаимно един на друг. Така израснахме и ние, младите, децата на нашите бащи и на майките. Аз съм по-големия, се казвам Костандия Панталеев Голев. Брат ми е Георги. Аз съм най-малкият, Георги Пантев Стоянов. Възприемам всеки го, включително и себе си, като пробуждащо се същество, което е тук, за да потвърди своя живот.